Днеска ще играем на ето тази игра. Да започваме. В тази игра ти си като това човече и събираш сняг. И ето, виждате ли го то? Сега ще го бутна. И го убих и ставам по-голям. И сега мога да го целя и то. Не, пропуснах го. И сега могат да ме убият много лесно. Това сега е мъртв. Това сега го победих. Добре. Едно в едно. Не. И победих първо място. Айде. Ако ви абонирайте се, лайквайте за още такива готини видео. Така, хора. И на всяка реклама ще спирам видеото, за да не гледате реклами. Добре, какво става тук? Дай да видим скинове. Аз искам да съм синя. Може ли синя? Искам да съм синя. Имам нов. Тук има доста. Това ми харесва. Не, това беше. И искам да е син. Вижте колко съм готин. Мога и да си напиша името. Добре. Така ли да го оставя? Да, така е добре. Добре. И така. Добре, хора, така. Не. Бам. Добре, хора, доста добре справям за сега. Доста добре. Сега този го бутам. И... Бум. Не. Загубих. И така да продължаваме. Никогда больше не платите. Да продължаваме. Добре. Така. Взимаме. Аз просто мисля да събирам доста голяма. И дъбъл хил. Да направих дъбъл кил. Не, къде си? Не. Хора, много съм слаб на тази игра. Пето място отново. Тук да нямам нов скин. Не. Добре. Сега ще се концентрирам и ще го направя. Добре. Събираме. Ще убия този. Събираме. Далече от другите. Далече да не ме убият. Добре. Сега идвам за ето този. Убивам го. Давай! Умри! Добре. Опитвам да го убия. Този го убивам. И този остава. И едно в едно ли? Този е мъртъв. Или пък Хора, видяхте ли? Значи, аз сложих топката и след това пак... Значи аз го ударих, след това сложих още една и... Да. И така, добре. Така, тази реклама просто я махам веднага. И... Добре. Сега вече съм 2 бронзови. Не, сребърни звезди, обърках се. Добре, така. Давай. Не, този идва за мен. Не! Хора, вижте как стоях тук. Аз съм на последно място. Какво? Добре, сега стоим далече от всички. Не! Убиваме този. Успяхме. Бам! Взимам голяма. Този умря. И готов ли си? То не го видях. Не идвам за този.
Бам! Добре, хора, да продължаваме. Да. И този си умря. Умря ли? Да, победих на първо място. Така. Добре, пак също, където веднага. Вече имаме 3 сребърни звезди. А той има 4 и той е сребърен. Не. Има малка и ще умра. Задължително, да. Задължително умрях, не. Аз имах прекалено малка и... Да. Едно предпоследно място. Брато, значи хора, на този, който беше на последното място, имаше там диамантова. Как е на последно място, а пък има диамантова? Хоп! Мъртъв. Добре, там всичките да. И... Бам! Бам! Къде са? Двама тук има. Бам! Бам! Значи, това не можеше да ме отсили, защото аз бях зад него и убих. Да. И вече имам аз 4. Вече аз имам 4 сребърни. Така. Вече имаме 4 сребърни звезди. Защо съм по средата? Бягам. Тук си правя голяма снежна топка и го убивам този. Бам! Този мъртъв. Сега съм мъртъв. Или пък не! Или пък да! Или пък да! И аз не знам вече. Не. Бам! Ая! Бам! Убих ли го? Да. Ай, хора, аз съм много добър. Имам 5 коронки на първо място. Така. Ей, тук има долу ще го убия. Този! Или пък не, или пък убих друг. Добре. Събирай и отивай. Откъде до... Хора, аз бях на ръба. Бях на ръба. Този умре. Ау. Не. Не. Хая! Yes! Добре. Така. И хора, вече имам 5 сребърни звезди. И следващото е златно. О, това е мъртъв. Идвам за теб. Как оцеля? Вече не оцеля. О, не. О. Бам. О, не. Хоп. И хоп. О, не. И хоп. И чао. О, той има още един. Бам! Чао! Са просто ще му мятам малки. Аре, бе! О! Добре. Хора, тази игра доста ми харесва. Така. Още една игра. Да победя на първо място и мисля, че вече имам златно. Мъртъв казах! Мъртъв? Не, аз съм мъртъв.
Това беше лоша игра. Така. Добре. Отиваме за това. Убиваме го. Пазим се. Убиваме този. Стреляме. Добре. Там стреляме. Добре, този. Ей, тук има. Не. Той. Да, ама не. Може, бе. То, значи аз ей така отидох и той не ме оцели и аз го победих. Вече съм злат. Има една златна звезда. Добре. Отиваме за Алекс. Мъртъв. Добре. Този има 2 диамантини. Този има 1 и аз умрях. Да, аз умрях. Добре. Сега ще събера голяма. Ей. Не. Хая! Аз съм най-добрия на доджването. Значи не можеш да ме училиш. Аз само доджвам. Хая! Така. Хая! Не! То ме обърка, Аз умрях. Той ме обърка. Добре, дай да си вземем различен скин. Дали взехме различен? Не. Вижте колко... не! Взехме! Ето такъв. И мога да съм... Мога ли да съм... Чакай, хора, съм тюлен. Не. Това е много готин. Добре. Бам! Виви. Бам! Не. Аз нали трябва да плувам под вода? Защо просто отидох най-долу? Добре, значи това хора много скин не ме кефи. Чай да се изберем на кой друг. Добре, това е на 45. Добре, всичките са... Ама те са като... 1000 за тези! Значи трябва да убия 1000 човека. Това ще отнеме за винаги. Тогава още повече трябва да оцелям. И така. Майко мила, много са хора. Хора така. Да. И това най-много ме кефи вече. И той си искам. И яра. Добре. Кой да убия? Ето. Хая! И хора, ако искате още един път да игра тая игра, или трети път, защото на мен много ми харесва, това видео да стигне 3 лайка. И ще направя втора част на тази игра. Защото на мен много ми харесва, хора. И искам да взема от по-готините скинове. Бам! Искам да взема от по-готините скинове. И да. Хора, ще приключвам видеото. Абонирайте се, лайквайте. До следващия път. Чао!